Здравейте, приятели! Днес този клип ще ви пусна едно видео, в което едно момче каза, че ще започва да снима клипове. И някъде по средата на клипа се случва нещо странно. Ще ви остава вие да си разберете какво е то. Или телефона му е мега бъгав, или камерата му е мега бъгава. Преценете сами. Аз съм Едис и днес ще правя първия ми клип. Здравей, Едис, как си? В който ще качвам клипове в канала. Еми да, то по принцип канала е за качване на клипове в него, нали? Или пък се лъжа? Сигурно се лъжа. И сега съм на село. Снимам първия си клип и няма какво да кажа. Да, нормално, той при моят клип беше така първия. Не, хора, не дей. Само не се връщате на първия ми клип, защото е пълна боза. Чак ма срам от себе си, само като го гледам. Не дейте. Опасно за живота. Да ти пусна музика и да танцуваш. Не. Това е първия клип. И не знам какво да правя, дайте ми идеи. Геймплей може би. Хора, сега всичко е нормално за сега, нали? Не сте чули някакви звуци. Еми, по-добре сега си намалете слушалките, ако сте слушалки. Намалете колонките, ако сте на колонки. Да, просто ги намалете. За клипове. И да, общо взето така е до края на клипа. Просто не знам как става. Значи снимаш клип, който мислиш или да спираш, или просто му е бъгнал и той сигурно детето си е продължило да говори, ама клипа е бъгнал. Не знам как става да говориш половината клип и другата половина да е в. Не. Според вас това извънземни звуци ли са? Сигнал от извънземните, дали? Може пък, да знам какво да е. По-скоро може и да е бъгнала камерата му, не знам. Хайде, дайте по един лайк, за да съберем пари и да купим хубав телефон с хубава камера на това дете, за да прави по-хубави своите клипове. Може би. Да, дайте по един лайк, ако ви е харесало това видео. Брато, пожелавам ти да имаш доста абонати за напред. Защото, нали, ние хората с малкото абонати трябва да се подкрепяме, нали така? Нали? Може? Да. Да, това ще бъде всичко от този клип. Ако ви е харесал, пак ще ви кажа, не забравяйте да оставите по един лайк, да коментирате. Ако имате въпроси, ме питайте, да знам. Да, мене ще ме питате, той има за какво. Но все пак, ако имате, питайте, няма проблем. И това ще бъде всичко от мен. Чао, ще се видим в следващия клип.